И здравейте, драги зрители, аз съм БГ и това е втори епизод на Minecraft Mode Survival в това. Mode Survival сезон 2. Извинете, обърках се. Да, последния път си читнах тия двете неща. Просто не може да се развие играта без тия неща. Как съм ги пропуснал? Добре. Къде отиде другата? Видях и друга. Ако има още, искам ги убия. Няма бъде честно. Това конска муха ли е? Добре, както и да е. Сериозно? Защо са ми яйца от дракон? Драганик. Разбирам да правих Challenge Games и да ми трябват, обаче не. Това е нормално, пиле. Модовете са много странни. Как може ми дропне яйца, бе? Две при това. Пък може да дропне 10 пъти по-хубаво нещо. Палма. Крипър. Това латичка, нали? Да. Обаче крипърът ме притеснява. Забрах, че те с го стреля. Той вече умря. Да, тя говорят. Или по-скоро само моите. Две ли са? Да. Не, добре ли си? Не! Сериозно? Това мотра ли е? Моля ти, не ми казвай, че е това. Това е. Майко. Дай да се направя един вейпон. Нещо. Добре, такъв цвят да бъде. Нещо. Къде ми отиде латичиканът? Как може латичикан да избухне? Крипър. Не! Много станахте, бе. Ендърман, аре стига де. Не съм те видял. Тъпи пилита. Не, аз помислих, че това е тя. Това са птиците. Ето. Обаче как ми лагва. Защо има зомбита по време на ден? Чакай, ти така ли беше? Няма що. Не може да ми се падне така. Добре. Значи трябва ми редстоун блок. Коя има? Махай се. Как я бие? Аре съвя, бе. Как викат?
Добре, вече си имам... Добре, че имам две. Може да ме пред... Какво е това? Това не беше ли от More Creatures? Аз не съм добавил... Стингбък. Съкбък. Ай, е. Сега се сетих какво е. Ти какво си? О, ти чикън! И... Като за финал. Emerald Sword. Нямам какво да кажа. Мога да си направя Emerald Sword. Какво повече искам? Ти какво си? Много се появихте, бе. Какво е това островче там, бе? На карта го виждам. Това си е само... Чикън. Добре. С това не видях какво може да се на... Това за какво се използва, не знам. Значи... Емералд Сворда. Аз къде ще намеря толкова много? Experience Sword. Вие не шегувате ли се? Как е възможно да събера толкова много? Да, те се намират лесно, ама. Как е възможно? Клипа стана 7 минути. Пазете ме! Не, бъсмай. Каквото иска да става. Намалете си слушалките, само това ще кажа. Добре, така е по-поносимо, ама пак дразни. Time to strike. Уоу, колко животи ми взе. Насяка. Хелни са и ти са хелни. Това им... Ето още едно. Пак ще ми стане лошо. Искам да ми стане лошо. Гладка. Чувате го само как пърди. Дай да си опитам още едно. Всъщност има и бойфренд. Само да кажа. Вече имаме 3. Колекционираме. Я това колко... 1300 ли само. Какво е това? Защо? Нещо тук иска да ме убие. И не ми харесва много. Добре! Тук има някакво... Ето смотрят.
Преди малко си играх в един друг World и затова ми на хард. Ако питате. Beautiful па. И това за кой ми е? Няма го слагам. О, вижте какви са яки. И не дропва дори XP. Умирайте. Дейвид Копърфилд. Чак Норис. Добре, по-тихо. И това тук е мод. Може да ги ланшотваме. Което си е просто супер. Тя неща помня, че ни атакуваха, тъй че не искам да ни атакуват и сега. Чакайте, бе! Аз нали имах две такива? Какво стана? Нали убих и още едно? Готово, тъй вече става. Трябва да събера 8. О, не! Само не ендър перлите. Тежко ми ако са ендър перлите. Добре. Да, знаех, че това ще стане. Добре, че разкарахме онази мотра. Мотра. И поне може да си ги уберем. Добре, искам да видя... Да... Значи това е само за окраса. Аз тъпото. Да, то нали ги дропна. Давайте ще сложа това така, да ни прави толкова място. По-тихо е музика. Някакви нови неща добавили ли са? Не. Флипърс. Добре, както и да е. О! Да бе, той го взех миналия път, сега се сетих. То се съди на градинка. Супер! Добре. Тук ще направя моята прочутата градинка. Мръдни са. Върху водата. Не знам защо никой ютубър не си прави така градинката. Хем може да ходи върху нея, най-ново да я стъпче. Хем може да си я такова. Няма нужда да слага толкова вода навсякъде. Да покастрим.
Да, ето миди. Ако вземе някой да ги стъпчи, ще ви пребия тук всички. Никой няма ми взема ягодите. И това съди ли? Да, съди се. Нещо друго имам ли, което може да се съди? Това може би. Да. Този мод има много неща. Това си е цял мод пак. Аре, пазете се оттам, де е. Коконат. Добре бе, къде ги дропва? Аз от 2 кокоса не може да ми е паднало едно парче. Ето. Това е само от един кокос. Къде е ми от другия? Коконат. Отивам си видя нещото. Чувам пакман. Лати, чика. И сега. Решаващия момент. Ако това нещо гръмне, ще ми се чупи всичко. Демет. Дори не разкри никакви роди. Газ, нагото. Коя има най-малко живот? Всички сте си по доста. Ще са хилните сами. И защо трябваш да ме гърби точно тука? Добре, какво не ми трябва, какво не ми трябва? Не, всъщност всичко ми трябва. Я подръжте с пръчка. Добре, това нещо къде е? Вземам си 2 бамбук. На тебе ти дам кирка. И си вземам и 2 такива. И трябва да делит на waypoint и да си сложа друг. Поне да ми беше разкрил някакви руди. Ще да бъде по-добре. И гледам клипа, стана почти 20 минути. Не, няма го прощи. Добре. Искам го синьо. Тя по-малко. Добре. Хомено. Не 11, но. Уау! Аз ще отида да видя какво има там. С моя Emerald Sword. Не знам защо ме спална тука. Мисля, че предния път си сетнах спаунпоинт. Какво е това? Не съм го правил аз. Ти кога си? Добре. Стига са бихте, бе. Добре. Изхабих си попитата. Не видях кое има в честа. Обаче... бойфренд. О, биел ти сандвичи!
Дай тук да вземем всички, които има. Килхем. Тя всички са моите, май. BLT сандвичи. Уоу! Не знам какво има в този мод. Чакай! Това тук спамва girlfriend и boyfriend, бе. Не искам този спаунер. Защото изглежда тъпо. О! Дропва джойстици. И какъв е смисъл от този гейм контролер? Стреля ли се? Сигурно. Корндок. Колко яки неща има тук. Не ми трябва това. Какво друго не ми трябва? Това мога да си го взема. Кирките със сигурност. Това ще го взема, това ще го взема. Нямам нужда от това. Това ще си го взема. Какво да махна обаче? Сега изчакайте. Си... Еми добре, ти беше първо. Да бе, често имам. Обаче няма... Това се прави с Q, ако не знаете. Взех ли често? Да. Гай. Не ми казвайте, че щупих спаунъра за girlfriend и оставих за boyfriend. Това тук го видях, обаче не разбрах тъй какво е. Ето го, летящи риби, goldfish. Да, goldfish. Не, аз съм пред вас. Изобщо не е измислен добре този мод, какво да казват. Не ми клипа сега на 23 минути. Пише ми го отгоре, върху играта. BLT сандвич, корндок. Какви неща има в този мод. Добре де. Това би трябвало да е светулка. Те както и гледам зад. Firefly, да. Какво ми дропна? Extreme Torch? What? Killing him. Monster Killer. Това за какво ми трябваше? Това ми трябва за това. Което какво прави? Добре, не знам. Поне искам да видя дали свети в тъмното. Като другите торчове. Или не е добавено в мода. Да видим дали има разлика. Да, не. Да, не. Забавен. Лети да ни паднете долу. Дибили. И това ще бъде за този епизод и до скоро. Трябва да го качвам пак 3 часа. До скоро.